Здравейте, патрулите на Вибоксенск. Аз за гледам футбол и това е Майнкрафт целяне, Гейбър Survival от епизод 4. И тук не се направих колон. Тук нямаше какво направи. Сега ще отидем пак в мината. Добре. Ба стигане. Ледо вътре да няма много зомбита. Защото ако ме убият, сложих си врата. Добре. Тук ще взема камък, за да запушат май. О боже. И се направих айрон кирка. И трябва много да внимавам. Защото тук има зомбита и нещо ми лагва. И един шибан скелет ме цели и ще умра. Добре. Зомби. Добре. Къде ме целят, бе? Умри, бе. Много пари зомбито. Вау! Майка му. Добре. Ох, как се оплаших. Айрон. Събирай кола. Добре. Добре. Добре, че тук има доста айрон. Ох. Ох, стига не. Още колко надолу има. Добре.
Този епизод малко ще бъде в пилата. Но искам и да намеря и злато. Добре. Владе. А тук. Мината. Не мраз да бъда в мината. И ми страх да не умра, защото после няма къде ме спълни. И тук след текчер пака ми се бъгва. Ако ми се бъгва и вече ще го сменям. Все ми се бъгва и вече другия път ще бъде с друг текчер пак, защото там ми се бъгва и ще един, добре. Още има. Как пишат? Пак за някакви прости някой е умрял. Те се ми спамат от скайпа и направо умрам от страх. Аз се обърна, да не беше чакали някой злобо, така някакъв крипър да гръмни. Не ме остават, че торчове. Ще не взема, защото тук вече съм експлорвал. А злато? Yes. Добре, само да обера този айрон. Ето, че намерихме и злато. Доста. О, само че това беше по-нагоре. Крипър. Дано да има много злато. Идва. Не е малко златото. Чакайте. Ще опусна. Бия, защото нямам живот.
Но извинявам се, че читвам, но са на малко живота и не искам да умрам. И е доста смотано. Ето, че пак. Майк! О, боже. Добре, изгубих половината айрон. Нищо. Пак зомби. Добре, че що са служили крипърите. Много мраза крипъри. Избухнахте направо. Сега и ще ми вземат всички животи. Килнати последни мога да си намеря къщата. Искам да ме спалнат до нея. Добре. Мали трябва да спирам плува. Това ще бъде всичко от мен. Аз вие гледам футбол. Вие гледахте Майнкрафт оцеляване. Епизод 4. Аз ще остана да експлорвам пещерата. Айде, чао.